как да отбележи деня на четенето. Ако четем басните, може да разберем много други интересни неща и с нови думи си обогатяваме речника. Да, виждате. Аз съм чела една книга, дето се казва Малкия принц. Много Може книгата и да е детективска за интересни неща. Ако в книгата няма нещо интересно, вие ще искате ли да я четете тая книга? Най-важното за книгите е книгите да бъдат интересни. Хубавата детска книга ви кара да се смеете. Има книги, които са направени за такива джуджета като вас, които са във втори клас и горе-долу сега вече четат свободно. Ето това е една книжка за едно зайче, то се казва Полин.